капитанът Иво Иванов след Берое Пирин 3-1. Иво, първо победа за годината. Колко важен бе тя за вас? Може би нещо като тласък за вас в тази година? Ми, много важен матч така. Много тежко първо полувреме. Не бяхме така, според мен, не влизахме на 100% в единоборствата, не знам защо. Второто време коригирахме няколко неща и мисля, че така се получиха нещата. Напълно заслужена победа за нас. Силната игра на Пирин ли направи матча толкова труден или просто някакво подценяване от страна на Берое? Защото, може би, ако не беше влязъл този гол на Милисав Левич, изпитахте се равни затруднения. Не, Берое не подценява нито един отбор в тази група. Според мен Пирин са доста сериозен отбор, нищо се намира на тази позиция, имат много добри футболисти. Така играят агресивно, играят добре с топката. Нормално да затруднят всеки един отбор, не само нас. Стартирате с победа, дава ли ви тя по-голяма увереност и повече сили да гоните челните места? Сега още повече и без лидери с конкуренцията става все по-малка. Ами да, така, аз казвам с великаната преди матч, трябва да вземем тези три точки, да сме по-близо в борбата. Успяхме да го направим, пак казвам, доста трудно, но важното е, че вземахме три точки. На Берое предстоят и мачове за купата на България, макар и доста далече във времето. Ще ви стигнат и силите и къде ще се концентрирате да играете, да гоните купата или по-скоро първенството? Ще играем на двата фронта, така нашия отбор е подготвен много добре физически. Имахме доста време за това и мисля, че сме на 100% всеки един матч да побеждаваме и докъдето не стигнат силите за това. Как виждаш конкуренцията в първенството? Къде може да завърши Берое на края на сезона? Не се надяваме първи, но не знам, така пак казвам, играем всеки матч за победа, колкото и така банално звучи. Ако бием всеки мач накрая, ако имаме шанс да се възползваме, ще атакуваме и първите места. Виждаме, че какъв ти е бинтон, имаш ли проблеми? Не, удар леко от коляно в коляно, няма проблем. Има предстоят бой с Славия, след това три поредни домакинства за Берое, едното от които срещу Лудогорец. Колко важни биха били тези предстоящи двубои, за да може да излезе с колко се може повече точки? Ами така, пак казвам, няма лесен матч, така Славия доста добър отбор също. Сега доста нови футболисти имат, ще ги разучим, отиваме там за победа. Да се надяваме, че ще победим и след това ще мислим за другите мачове.